бизнесмен. София, в планинската преградка настанена. София, продукт на нашето съвремие. София, похулено съвременно дете. Какво ще ми разкажеш, София? По улиците криеш своите истории. Ще си говорим ли, кажи ми, София? Какви са днес твоите спомени? Изглежда си се променила. Не те променило времето. Ще бъда. Дори да нямам тук гроб безшумен, да нямам вече близки врагове, при тебе ще останат моите думи и моят дух превърнат в звукове. Легендата на всички ще разправя записваните в мрака писмена и който тръгне няма да забравя, че се върви и в бурни времена. Ще бъде минало, каквото страдах, изминат ще е главоломни ход, зато и чувствоях и че не падах, ще му обича целият народ. Намираме се на улица Георги Раковски, номер 126. Яна Язови е живяла тук, творила е тук и е намерена мъртва тук. През горещ августовски ден тя е намерена удушена тук с колана на халата си. А последното й вписване в личния дневник, който е открит отворен на масата й, е от 9 юли. Днес ви предлагам заедно да се разходим по стъпките на Яна Язова из нейния маршрут, така както тя го е извървявала всеки ден. И да видим отражението на Бухемска София днес. Намираме се в Централен държавен архив и ще се потопим из улиците и обстановката на Бухемска София. Господин Величков, може ли да ни разкажете малко повече за Бухемска София и как тя е била различна от сегашното време и София днес? Мога да кажа, че през 30-те години, когато се появява Яна Язова, наистина имаме една Бухемска София. И това се случва след като България губи войните и около 10-на години се възстановява. Но през 30-те години вече Бухемска София е на лице. И достатъчно е да погледнем снимките на уличните фотографии, за да видим, че всички са добре облечени, възпитани, културни, с модерни шапки. Всичко се е правило на ръка. И между тях обаче една от най-дискутираните и най-предизвикващите така интереса е младата поетеса тогава Яна Язова, която пристига в София през 29-та година, завършва тук първа девическа гимназия, след което е студентка в Софийския университет, който завършва чак през 35-та, когато вече е известна почти на всички в България. Но фатално за Яна Язова е нейната среща с Александър Балабанов, тъй като тя сънува един сън, в който се опитва да стигне един връх и аха да го изкачи. Случва се нещо и пропада обратно надолу, докато
горе грейва слънце, един рошав човек ѝ подава ръка и я качва на върха. И тя решава, че това е всеизвестният тогава професор Александър Балабанов, който е един от най-известните хора на софийската бухема, близък приятел на цар Борис, приятел на Елин Пелин, Александър Божинов, и тя решава и отива при него с една с няколко тетрадки стихове. В тази среща с Балабанов той я помолва да му прочете нещо, за да види става ли за поет, а ако не става, да стане поне гранчар и да е полезна на хората, правейки гранци. И тя му прочита едно свое стихотворение и той, като стига тя до стиха, не се навеждайте и не се навеждайте и до мене, гласът ти е резлив, гласът ще ме събуди. Той удра с ръка на брото си и казва, стига. И той дава псевдонима Яна Язова и започва да я въвежда в този свят на поетическото майсторство. От страна на баща си, тя е потомка на прабългарски болярски род, който след завземането на Търново се е преселил в Сухиндол, който не е далече от Търново. И там е имал много лозя, от което се произвежда и сега прочутата сухиндолска гъмза. Имаме първата снимка на Яна Язова е с нейната баба от Сухиндол, с майка и баща й. Има и други снимки като дете, като е била Яна Язова, но тя не е тъй хубава. Яна Язова става много красива след срещата с Александър Балабанов. Мнозина са казвали, че едва ли не, тогава тя е по-хубава от холивудските артистки, на които тогава се е давало, снимките се продавали като пощенски картички. Когато българският пен клуб отива в Югославия и Яна Язова е в делегацията му, тя предизвиква голям фурор. Всъщност в Югославия тя е предизвиквала по-голям фурор, тъй като там не са се занимавали толкова с голямата разлика в годините между нея и Александър Балабанов. Парцали и клечки по пъти събирам, по вратите хлопам. Изпросвам си хлеб. Кучетата цял ден стоя ги забирам, а нощем се връщам в своя въртеп, където пияните просяци хъркат, кръците си мръсните кражби делят, убийци кръвта от карете си търкат и старци безсънни и болни лежат. И щом се изтегна на сламата, смрадни, окалени дрипи сънят ми надви, сънувам аз царски трапези за гладни, цев сърма и злато пируваме ни. Както се изразява тогава, тя пише първо за дъното на обществото, впоследствие пише автобиография за себе си, докато накрая не пише за българските икони, иконите на българската история, а обоготворяваните Левски, Бенковски и опълченците на Шипка. Какво всъщност я кара и я задвижва да напише трилогия Балкани? Значи тя след Анна Дюлгерова написва морския си роман Капитан, който е едно от най-модерните произведения в нашата литература и завива към историята и към историческия роман. Започва тази работата върху тази трилогия, в която тя описва освободителните борби на българите в последните 10 години преди освобождението от османско робство. И този завой към историческата тема не е случайен, тъй като неен войчо е академик Никола Начов, който е с много сериозни изследвания. Той пръв написал биография за Христо Ботев,
Освен това разглежда и много проблеми по време на османското робство в много от книгите си. Има и той самият написани исторически романи. И тя започва тази трилогия, която първоначално озаглавява примери, но по-късно заглавието е сменено на Балкани. И ние трябва да се... трябва да възприемем, че дали би имало друг такъв човек, който от 44-та нататък до края на живота си, той да не работи, да няма право да работи, да няма право да публикува, нито ред да ни му излезе. И в същото време, всеки ден, по библиотеки, по архиви, по места, където се развивало действието, да пише тази огромна по обем трилогия. Но когато говорим за Яна Язова, ние може да направим един контраст за времето до 44-та и за времето след 44-та. След 44-та на Яна Язова е забранено да напуска България, тогава тя преоткрива да напуска България, но тя преоткрива самата България, пътува из България. Няма право да публикува. Така че, когато се случи в темата власт и писатели, подобни големи катаклизми, мисля, че случаят Яна Язова е показателен и един ден, когато някой започне да се занимава с тази тема, писателите и властта, той няма как да я заобиколи Яна Язова. Ще трябва да направи нещо и да я включи в цялата тази огромна тема, която може да обхване всичко, в която имаме писатели, които са убити, писатели, на които е забранено да пишат, писатели, които хем не са писали, т.е. не са издавали, хем не са издавали, но след като са починали, са им взети ръкописите, са издадени по чуждо име. Иначе, ако беше настъпила промяна, пък и ако не беше, въобще всичката тази история, след като влиятелният човек влязъл в жилището и откраднал ръкописите, щеше да бъде арестуван, разпитан и вкаран в затвора, където му е мястото. Вместо това мен Тодор Живков, ме закараха мен пред Тодор Живков и той ми каза, романът на Яна Язова ще излезе, става дума за романа Лески. До крадеца няма да го закачаме. Ти няма да го закачаш и той няма да те закача. Айде сега, отивай си. Това при срещата, която беше. По този начин се случват нещата и след 89-та. Беше голям проблем нещо да се издаде от Яна Язова на дали, защото новите издатели бяха увлечени повече по разни любовни трилъри, шпионски и всякакви други романи. Но мисля, че това, че не се направи онова, което трябваше за Яна Язова след 89-та година, е доказателство, че няма промени и освен това да не бих искал да обиждам нашия народ, но голяма част от него са едни мишки. Когато един човек излезе и изобличи един крадец, един разбойник, един убиец. Всички казват, ама не е логично, вие си измислите, защо клеветите великия човек? Как така, значи, не можа в съзнанието на хората да се направи една промяна, да сме достойни и за хора като Яна Язова и за други, загинали през това време, че първо разбери за какво става и тогава коментирай. А когато коментираш, не дей да защитаваш хора, които са крадци, мошеници, убийци, които са използвали властта не за България, а за лично обогатяване, ами аз нямам надежда, че ще се промени нещо скоро. Защо е убита Яна Язова? По-скоро този въпрос го зададе нейната племенница, първа журналистката Валентина Ганчева, в тогавашния вестник на София Прес и заглавието на текста беше «Кой уби Яна Язова?». Между защо и кой аз не виждам особена разлика. Яна Язова е убита заради нейния роман «Левски». 60-та година
една година след смъртта на своя съпруг Христо Йорданов, който е бил зам-директор по техническата част на Радио София, а сега Българско национално радио, тя представя романа Левски в издателство Народна култура за печата. Романът е одобрен за печатане, но точно по това време се обаждат по телефона от вестник Работническо дело, тогавашен официоз на Българската комунистическа партия, и казва: другарко Язова, наближава годишнина на Георги Димитров, да напишете стихотворение. Тя казва, че отдавна не пише стихотворение, не е опитна в писане на политически стихове, да потърсят някой друг. Оттам обаче отговарят: а, другарко Язова, вие като се помъчите, ще сполучите. Ние пак ще ви се обадим. След няколко дни пак се обаждат и тя пак отказва. Междувременно тя трябва да отиде в издателството Народна култура и да си вземе аванс за романа Левски. Когато отива, счетоводителката й казва: ами, първо трябва да се справите с директора. И тогава отива тя при директора и той връчва една рецензия на един критик, Христо Йорданов, името на който съвпада с името на нейния съпруг, в която той предлага да се съкращават известни моменти, да се преработва друго и не знам какво. Тя обаче отказва и си взема ръкописа. И така тя изпада в своята очевадна изолация, на която е свикнала, но вече се е знаело, че тя има такъв роман. И имала е подмятания да подари романа, нали, срещу някаква сума, на която тя е отказвала. Значи, пръв се възползва влиятелния писател, който той и юрисконсулта на Съюза на писателите са единствените живи хора, които влизат в апартамента на Яна Язова от момента на изнасяне на трупа и запечатването му до влизането на служителите от Държавния архив 2 месеца по-късно, чак на 29 октомври. Целта е била да се вземат и романа Левски, каквото има там, и бижутата на Яна Язова, тя е имала вкус към златото, даже доста от книгите се плащат хонорарът в злато. И при тия тършувания, например, изчезва изключително скъпия и годежен пръстен, подарен в Париж и купен оттам от милионера Джон Табаков, и който по-късно приятелка на Яна Язова, Поля Петканова, го вижда на пръста на съпругата на този влиятелен писател. И тя й казва: свали пръстена, защото ще умреш, ще те прокълна. И оттам нататък този пръстен не се знае какво се е случило с него, но то няма и особено значение. И цялата тази история около края на Яна Язова би била съвсем неизвестна, ако с пускането на първите откъси през 1985 година в вестник АБВ, който аз издирих и подготвих, не ми се обади офицер от Софийското МВР тогава, сега СДВР, който ми каза: вие не знаете с какво сте се захванали. Тук, вика, става въпрос за убийство. Тя е намерена, вика, с колана на шията. Вие, казва, вика, не знаете с какво се занимавате. Искаше да му предупреди. И ми каза: ние, казва, вика, всичко, вика, бяхме разследвали, дойдоха от Държавна сигурност и взеха всичко, казва, вика, до листче. Яна Язова се е борила и тя казва: робът се освобождава чрез грешките на тирана. Тя сама е свършила онова, което други не са смеели, не са посмяли и са забравени и никой не ги споменава днес. Имаме една голяма българка и се гордеем с нея. В ръцете си държите последната снимка на Яна Язова. Искам да ви благодаря за този прекрасен разговор, който беше много поучителен, много вдъхновяващ и
много важен за всеки българин. Благодарим и на Националният архив за това, че ни предоставиха възможност да докоснем до тези снимки, вестници, материали. И благодарим на вас за това, че сте с нас, че гледате и ви очакваме скоро отново.